Аз съм Кристиян Стоянов, на 20 години от град София и играя футбол в професионален футболен клуб Славия. Как започна всичко? Кой те насочи към футбола и защо изобщо избра футбол? Ами, баща ми е бил футболист едно време и сигурно от него съм се запалил от футбола, но на първата ми тренировка дядо ме доведе на стадион Славия. Той докара ме до тренировка, запознаме се с треньора, защото бяха приятели и така всъщност започна моята кариера в Славия. Имаше ли значение това, че баща ти играл футбол, да избереш футбола като спорт или ти оставиха сам да избереш какво да е? Оставиха ме сам да избера в кой спорт да се насоча и от малък съм с топка в крака и нямаше как да не избера футбол. Винаги само футбол съм играл. Никой друг спорт не ме е влечал толкова колкото футбол. Вече дебютира в мъжкия футбол. Кога беше това и срещу кой отбор? Дебютирах миналата година на 19 май тук на матч срещу Левски. Тази дата винаги ли ще я помниш? Винаги ще я помна. Едно заради дебюта ми, един от най-хубавите моменти в живота ми. И другото, защото на 18 май имах матура по български, на 19 май направих дебют и на 20 май имах матура по английски. Опиши ми накратко емоцията, когато в края на матча мисля, че влезе, когато ти каза треньора, загрява и влизаш. Срещу Левски. Да, неописуемо. Не мога да го опиша накратко. Това е нещо невероятно за мен. Цял живот съм се готвил да направя професионален дебют и изведнъж влизам срещу Левски пред 6-7 хиляди човека. Невероятно просто. Кой от опитните играчи в Славия, където има и много млади играчи и се налагат, така най-често ти обръща внимание, дават и съвети, насърчават? Основно тези, които са на моята позиция. Дарко Тасевски, Галин Иванов, Иван Минчев също така помагат ми много. Ако някъде бъркам, съветват ме какво по-добре, защото все пак имат много повече опит от мен. Имаш и приятел в някои от съперниковите отбори? Имам приятели в доста от съперниковите отбори, покрай националния отбор, но в Левски са ми най-близките. Илян Стефанов, Филип Кръстев. Там Филип играе в Славия и той все пак. Оттам се запознахме. Какъв футбол харесваш? Обичам красивата игра. На Манчестър Сити, например, която практикуват в момента, да се движи топката бързо, да си я подават, атакуващ футбол, да се пресира. Там ми е любимия футболист Кевин Де Бройне. И просто играта, която практикуват, много ми харесва и няма как. Ще спечелят и тази година Шампионската лига, защото вече е време. Еми, надявам се. Какво би попитал Де Бройне, ако имаш щастие да се видиш с него? Какво ще е интересно да ти каже? Ще ми е много интересно как е пробил в футбол, защото знам, че като е бил по-млад, са го изгонили от Челси, защото не бил перспективен. И ми е много интересно да разбера как се е вдигнал в тази ситуация и е станал толкова добър футболист. Според мен в момента най-добрия халф в света. А кое негово качество най-много ти харесва? Визията му върху играта. Винаги може да си даде пас където трябва в точното време на точния крак. Феноменално. В днешния футбол трябва да си много издръжлив на терена, защото много по-динамичен стана футбол в последните години и трябва да издържаш на темпото. Посочи ми три твои най-силни качества, според теб, разбира се. Как си ги преценяваш? Според мен дрибъла ми е най-силното качество. После позиционирането върху терена и също така физически съм много издръжлив. Като каза дрибъл и техниката, няма как да не споменем, че дори сега на тренировката чух, че ти подвикат Балъков. Предполагам, че това ти говори, че е голяма отговорност и от друга страна не смяташ, че е малко опасно да те наричат още сега новия Балъков? Еми, със сигурност също не съм стигнал неговото ниво, каквото да си говорим, но хубаво е така да чувам, че моите тренировки и всичко, което влагам в футбола, се оценява така добре. И ако мога да си имам все пак неговото ниво, ще е нещо невероятно. Докъде се простират най-големите ти мечти, най-смелите ти мечти? Много високо. Искам да играя в чужбина, искам националния отбор да върви много добре. Сега с това върви много добре, седми сме с много точки преднина. Ако можем да се класираме за Европа през седмото място, ще бъде невероятно. Това ще са ми едни от първите мачове в мъжкия футбол, даже първият мач в мъжкия футбол извън България. Виждаш ли се скоро и в мъжкия национален отбор? Виждаш ли се там някога? Има време, надявам се да ме вземат. Всеки иска да играе за първи национален отбор, но ще видим. Все пак тренирам, развивам се, пък какво ще стане, не го мисля.
защото всеки иска да стигне до там, но не всеки го показва и не всеки е достатъчно дързък, за да отиде. Освен дебюта с мъжете, най-големият успех ми е миналата година. На първенство до 19 години станахме шампиони и играхме шампионска лига за младежи. Любим цвят? Синьо. Интересен избор. Слабия играе с бяло. И бялото, синьо и бяло, принципно са ми любимите цветове, но от малък всичко вкъщи е било синьо и оттам съм го наследил. Любима музика? Рап. Любим филм? Хари Потър. Любима книга или автор? Любима книга... Тънкото изкуство да не ти пука. Как ще отговориш на хората, които казват, че спортистите са неинтелигентни, не учат и не четат? То проблема идва от там, че вече всеки казва, че е футболист. Идваш, тренираш веднъж, вече си футболист. И те си правят изводите на някои хора, които не познават. Мои много добри приятели ми казват, ти си единствен футболист, който учи, развива се, не е тъп. Което... Трябва да се запознаеш някой и да си изградиш мнението за него, не от общата картинка. С автомобил или с градския транспорт? По принцип с автомобил, но като е хубаво времето, обичам да се разхождам. Държава или град, който мечтаеш да посетиш? Ню Йорк. Какъв друг спорт гледаш по телевизията? От какво се интересуваш? Други спортове не гледам много, основно футбол, но понякога баскетбол. Жените, имаш ли идеал за жена? Черна, руса, блондинка? Руса. Да е хубава. Да. Ако какво... може и умна, ще е перфектно. Супер, трудна комбинация. Какво са парите за теб? Със сигурност не са на първо място за мен. Първо искам да се изградя като футболист, да отида, да видя, да играя в чужбина. Пък като порасна и имам семейство, тогава идват според мен на първо място парите. Как си се представяш след 25 години, например? Като ветеран в Славия вече. Върнал се. Да надминеш Георги Петков. Трудно ще го надмина. Той е една легенда на 47-8 години играе. Не знам дали до толкова ще мога, но доколкото мога да помагам на юношите после. Какво е успял човек? Човек, който си е постигнал мечтите.